Pero bueno, ahí pues le digo que más en el nuevo sedum y usted en costenimo y pues checate le di en costenimo y toca Dobro se vidio najde, opet čitam i vremena. a če a vot ponovo ili da znate ko je Ne. vi da ajde stiskaj redi. Стискали. Ей, оставите лайк и субскрайб, да знаете. Толкова не ви е сгодно, да. Обовезно. Обовезно, до 300 аз стигнем на бързинка. Ей, колко не ви е сгодно са тук, аз снимам. Не знам, само съм навикнат да снимам и. Айде бе, кога се оклучва и ова, мочанто. Кай има мрежа тук? Не знам. Е, флеговно. А? Шо има много кайта? Тебе питувам. Не сака да влезе. О, ти не сака да влезат. А търчаш тук. Телефонът от земя. Ай, що? А как го на топка да си? Ам дори сега влези. О, и аз съм по-бърз от тебе. Лапа. Я че означувам къде трябва? Айде, ти означуваш нас гости. Ти си гостин. Ако се слуша нещо, да сборувам, малко по-гласно сборувай. Так, кай скоро. Чекай, аз следам по тебе. Бе, то така и ме следиш. А. Сигурно. Да. 100%. Милион. О. Колко метра си подалек от мен? Нич. Нула. Не бе, шо следам, шо заебаваш? Пе. Шо бе? Е, 20 човеки сте, Джон, до мене скоро. А, скоро до тебе се. Абе не си како мене. Ляли, позад мене двайца. Тук има двайца, знаеш. Я ги играм на бъл, как се вика. Ами позад мене се. Скока и рипа и малай. Оф, айде. Найде пушка? Да, две. Дай, набързо. Чек, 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 чек. Дай бе, не мисли. Хай се вие сега. Кай балонът отидо, е, педери, не оди там, много се яки тия. Набе, чува да му? Човек, балонът, знаеш колко свари убави дават? Пази, не е тото, че това човек. Е, сварно, шо е това? Кукла. Так и пука, е, набе, не. Това мълчана амуниция. Кай бе? Там доле. Кай доле? Не е тук доле бе. Я му кръвът, кай е? Не е никога. А в енеха. Не се загрява, но не трябва да пушка. А, на 92 постно ми е сега. Енеха ще не е мисло, не е толика. Качи се горе, бе. Кай се! Я не ги нам долки, мост очи му теба. Уф. Клекни. Не, ама. Клекни и блеклекни. Още една, обавезно то. Не трябваш, ама гляд какви пушки да не е. Еде бе, люди, флегов ми в друг. В друг? Я. В друг, бе? Да, в друга партия. Е, много бързо тук лето. Чекай ме, но дори сега ми се оключи авиона. Я, летам. А скокам? Скокам. Чекай. Скокнам. Мене следиш, добре. Тук заедно с брува. Леле, тук шочовици има и... Плиста и натки. Шо? Нещо. Една извада, е, добре. Кай си? Ай, летам. Кай летам, я не знам. Може, тук знаеш колко човици има? Ниеден тук няма, я ниеден не гледам. А, два лица има тук. Ей, шо? Що
Šurović? Umre. A, dobra, izumi na drugu stranu. Neka. Sada se ja nema nekako. Za se. Evo malo se sjeća, Gigi Mitch Brave. Va, v drugoj to mapi igrajem, da znajte. Kaži novo što ima, odavno nemaš v klipu vezeno kaj mene. Gdje se igram, ne se kako ne znaš? Znam, morat nešto pitaj ne. Što je ovo? Što je? Su skinu ta puška, da se ja najdje. No, arno. Ne, me stavim skinut. Ej. Ej, ništa nema, to je kako ništa nema, to je kako kuće, ništa nema. A, šta? Da, ništa. Ako slušate nešto, ako se sluša nešto, od komšijite to ide. Otvorene je džamo, mnogo žeškove. Pukažeš ti me, nakusi i da kaj šetam. Vi je tato koja ko zapuka voja plinu, ja je plinu. Ja sam kaj ne sve čemu. Va. Daj. Vaj, bej, kako se vika? Parnoto? Parnoto je plin. Parnoto? Da, stvarno je... Šipe dole. Šipe. Kaj dole, bej, na drugu stranu tada? Ko drugu stranu? A, natki. Ja trenam natki. Ja si imam to što se leta, zato. Stvarno imaš? Ja to barom pokličiš. Ej, ja to barom se. Lije, ja nemam health. Odhajte health. Nije znam. Uf, tropajne nogu nešto ima. Uf, moje to zema. Kaj ima to moča? Šo? Skateboard. Opa. Tuška. Tuška me bej. Kaj ja tuška me? Kako vas tuška me? Ne bi bo. Za tuška me. Za naučno bo, ne vode. Gledaš od pozadu gumite, e. Čekaj, ja zavrtam vla Porsche-to. Sveš bi zvojš je skateboard? Daj. Čekaj, da stignem. A jako je? Daj za klipot. Ček, stoj tam da viš kako će dole odmah. Ajde. Tu. Maniko. Kaj se je kod suhut? Aaaa, evo tuk. To mi go vratiš. Aha. A šo? Uju. A mu... A kako se vrte... A. Kako se vrtelo. Ljudi, Arno. Kaj se be? Ajde be listaj. Listaj. Skejtaj. A kaj se ga se... Evo, na. Hvala ti. Zajem će ga, nije treba, nam je do sada ne imati. Ja si nam pozdravio, taj neš. A, to vam polarno je, od dva. Tu kad neko pokaš pa isti. Ako. Da, teško se najte. Teško nas. A, ja nemam nič. Ne pa je ovo. Piš to za uvečenje, imaš li? Nemam. Čekaj sad vidim. Evo to vam ne prijem da više, nešto 30 imam sam. Dobar, maram si. Ja imam to stotka. Pusto. Da, ajde. Što lečiš bi? Čekaj bre. Prazan. Dobro, ajde, naci. Kaj se? Tuka neko puka. Ej! Kako se
Тежко се въртело, но това... Не, за това го мрава. Я се увозвам. Се вози към Бурас. Тежко с вами се... А, не, влече много. Преднаучено. Въздушно учено. Шо... Ей, дропа тук пред мене. Не е баш пред мене, ама. Пли снайпер имай. Ей, кой пух? Давай си смот. Биди там. Видим се. Ух, айде бе, кай си. Ай, бързо, нямам хилта. Пази, не, ой, там пукават. Що има там? Снайпер. Ла! Бомба! Добра. А кай ви? А, уфена го горе, бе. Я се скрив. Замалял се. Скривам. Мене го горе. Нокнат се. Не можем. Мотба. Знам. Гледам. Да кай си? Мене го горе. Кай лед отмочан. Мене го. Ако гледаш. Няма. Сега днес си прибра. Скоро. Чекай снайпер от тази. Имах едно, що ги гледа, но зелени от снайпер. Скоп, сега вземаме. Ехо. На кога пушка ще го ставиш? Оу, нямам. Лале, вземи го на карот. Не с карот, бе. Па? Ва, вземи я. Шо вземе? Не, по-слаба е тази. По-слаба е, гледай. Гледай колко стисна. Цървено, ако е във, зелено. Кай се. Шо се здеси? Кай се появи. Ам няма в хелт. Добро, гледай кой шо е. Кой ранки бе. Да имам гробо. Да, още една, ама... Айде, още една. Щенна. Що бе? А, имаш тук. Пълъсен. И пей четири. Е, добро. Стопирана бе. Кайде? А, имаш там мапчка. А, не, там бацка. Къде? Къде? А, е не. Не, тук. Кай бе? О, феник. Айде, рипай. Добре. Како 5 метра си подалеко от мен, а заедно скопнахме? Где го кае коски? То... Не... Ищу и... Е, я по тебе следов. Я по тебе следов. Да. Ги кажеш. На джиновски коски. Е, човек. Как? Я човек имам. Човече. Къде? Е. По това можеш да поставиш човек и тия прегяска, що ти кажа. Ау, тато. Ей. Йес! Рънг. Ако не ще едно... Викнам. Ей! Ей! От по-ново играеме. От по-ново играеме. Не била ла, плеваме, губаме. Уф, бейби, матер. Ако не обичам, шо е? Айде, стискай, прави шо сакаш.
Я за Мина Фасан. За Мина Фасан. Кай за Мина, бе? И следиш друг си изгел. Ле, Ферча е заебана рабо. Ле, кай е скокна в яз, бе. Майко, да ебам. Не знаеш ли какво гроба, там ти е мапата. Тук на гоча вече издна скокна. Е, ти пръв умориш там. Море, на рангет се играе и първо место свои много добиваш се думи с пулс. Уф, шубал пулче. А, изключи го то. Кво? Да некои не сборуват. Или ти, или аз умрам първ. Айде, е. Колко гледам, аз умрам първ. И... Двете мои милени пушки, още една да найдам. Три пушки не можеш да държиш. Пищолет. Пищ... Това е чифтото малецко. А, това много яко е. Обавезно. Обавезно. Айде, идем на нарки. Добре, яко пушка най-дъв. Това нямам тази вратание, бързо че дойде. А, тук нема? Има. Нема, но на обичам. Тежко се наложат. На... Е, тук това го видя. Шо се заглави в там от те? О, йоу! Тук само фама сега имам... Как беше на тези проекти? Е, сега най-добре да се пишете дзон-дзон тука. Ле, и на 4 души играем! Йоу! Е, но ще да. Умпа. Е, сега не знам. Кайш. Умриш. Не го гледам, не си. Не си гледа шо. Гнокта шо. Добра. И како еден кил да имам гробот? Требеше два да добивам. Я другия нокнув. Пичку матерво. Се е да оде. Ай, кай тебе дойдеме, не се бълши. Не, от тук ще пъщна зоната да я тръчаме натки. Па добро, некои на попато нека не сретнат. Разбор. Ей, шо прелето? Какво парно имате вие дома в Прежешко е? Това тук на шиба за бялата. Ей. Двойка ли сте, бе? Кет. Не, двойка съм, ама чекай се, пукам сега. Мина май. Вие другият пука, не ти аз. Абе, ви се отдали чуете от мен. Я търкам по вас, ви тръщи. Морам да пукам, Ферче. Колко кило имаш? Еден. Бурето изпуха, като че пукне. Вае, буре обично. Няма муниция на ва... Нокнато от кого? Него. Пичку матер. Да оде. Тук ли са домовите? Нищо не. Еве сме бе, кайсти бе, бурс. Чай да бивам нещо на земята и маше. Кой го взема? Шо? Не ще имаш на земята. Шо имаш? Магарешки. Ти си кетата. Айде, шиби. Много главният. Да го нямам толкова ще залетание. Уф, убава обидат. Така, така съм. Кай по това дишко, като се чумдиш? Не ти дава една кинеш по... Е, налик. Къде?
Knocknut. On me Да, е не го не го ще. Кай бе? Колта. Комби той. Е не го не. Я не гледам. А, винаго. Не можем. Да гледам. Е не го. Кил. Не да ми го укради, е. Хетка я дадов. Я хетка дадов, хетка дадов. Хетка дадов. Педър си. Хетка дадов. Ама Педър си. Ам джабе. Знаеш колко сила му изтръпих на тия. Що оправям се? Педър си. Що оправям се? Добре. Такви сречи имам. Я по-не го... Още не пука. Е не го. Чи беше ти? О, ти магарешки. Я го повинна бута да ги. Би ги бута. Ай, от тепа. Не, от тепа нещо. Я саби да ти взявам, че му пуча. Ей. Чек, да не имаш моите пушка. Како слична твоя. Ако дадеш таква пушка, да ми дадеш мене. Каква пушка? Та, ще имам скинца, не знам сгоре как се вика. Е, па не знам, како се вика, ще опрям. А, във първо место с вами. Колко гледам аз. Моето гледай не е баш точно. А, във мълчаното буре пукнам от сега. Не е така. Ти си под мене. Mm-hmm. Ей, лео 3 влакапа имаш. Ако са... Ей, ми я... Шо е? Кой пука бе? Там си се пукате ви. Некой се пука, я не пукам. Педор се вземат. Ти нокна. Епа вие педерот. Леле, мамо, давам, не ми остане едно такво да взема. Какво? Нищо. Магарешки. Бъде ли пуща бе такви? Какви бе? Пушки. Какви пушки я пуща бе? Е балоно. Кай е? Ева го над мене. Ба, оде не гледаш. Колко хай че застане, че да. Тука. Шибай напред. Отприлика му там застанат. Майко, търчай, шпринтай по балоната. Обави снайпери там се добиват. Търчай бе, шо застануваш? Колата не има. Не, е, найдиш кола. Едно го лета. Панна. Айдете. Его бе! Бе, пей бе! Каде? Човек, шо, кай сме аз? Шо правам се? Шо грозно съм. Снайпер да не имаш ти, да не взема? Не. Там снайпер. Ти ли от теб? Не, вие. Я тук найдам пушката. Кога найдеш пушката, шо имаш? Нищо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, нана, ой, на. Майка, каскойки. Ай, запей некоя песна, бе. Не ме да концентрирай. Не, там от червената зона. Не да бегам. Ле, грешка, пушка. Фак, морам да се връчам назад се. Не, терам пък по полуно. А, знаеш ли кай, че да надам? Бебе. Тера дай дубна труда. И аз сега идам... Грешка пушка вземав. По-слаба. Морам да стигнам вас, затова мотър. Кай си ти. Е, не. Ла, ла. Ако се служа тежко, мене копирайте ударът. Да, бе, аз изкупиш.
Да, да. Я ми да чутам. Имаш снайпер, апер? Снайпер да добив. От вие един лик. Ей, шо? Тия човек от кого тепа в снайпер имаше. Шо апа? Айде, от другият край. Кай го има бени на натки на натки? О, зоната е там, ля, ля, мутки сме. Колко кило ти имаш? Три, я пет имам. Да се връчим на истото место. От отгоре надоле. Надоле. Почекайте люди сега, най-дамо ще малец човече. Е, добре, не беше пущена епизода, таляле, извинете люди, нищо не гледахте вие. Още да не. Кае, един там убидет. Или легнат някой. Да бидет. Реми с кола. Возе кола. Каде? Да, возе кола, чути. Аха. Шо? Некой, кой взема дърво? Каде, замина тук се качи по скалите го види. Каде, ето го! Yes! Yes! Я последният кил! Люди, това бъде това епизода. Ако има ехо, не съм долу, баш. Оти на отпуск ли снимано, вълзи, то, ставите лайки, субскрайби и чао, пъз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 ъ